Здравейте на всички! Това е част 2. Ето я първата фиба, която пробвахме. Сега нека да видим коя ще пробваме. Добре. Тази е много красива. Добре, сега ще спра да я отворя. Ето я сега ще я разопаковам, да я видите. Не е от това. Отзад има какви прически могат да се правят с нея. Добре, айде. И ето я. Вижте, много е красива. Ето тук какви прически има. Малко размазано е, ама айде. Ето. Сега аз имам тази се слага ето така, защото тук на тази картинка пише. И ето я. Ей така се слага за това, за опашка. Това е. Ако искате още една такава поредица, лайкнете!